Здравейте и добре дошли в businessapps.bg. В този урок ще ви покажа как да добавите бутон хранителни стоки към вашият application. За да направите това, е нужно от контролния панел да изберете бутона съдържание, след което от таба общо съдържание да намерите бутончето хранителни стоки, да щракнете два пъти върху него и след като той се добави в централното работно поле, имате възможност да добавите съдържание. Ако имате вече добавено съдържание и имате подготвен архив, може да използвате архив. Ако не, може по познатия до сега начин персонално да добавяте елементи към хранителните стоки, след което не забравяйте да натиснете бутона запазване на промените. Това е за сега. Следващия урок ще ви покажа как да добавите бутона количка към вашето мобилно приложение. Благодаря, че бяхте с businessapps.bg.